Ака ми се. Ма много. Не се бам, бе. Насирам се, копеле. Един кенет нема. Ей! Ало, жени! Тук съм на Витушка, в Бицяни. Харесал съм си една риска. Каква? На цвят ли? Светло или тъмно кафява? Сприме си. Айде! Ще извънна след малко. Имате ли приятели? Дени съм движил във всеки компании, имат една панчак с Гошо греблот, с гребците, Пешо греблот, и това финта, кола диафрагмата, пепил кото, брат му. И аз си ударен шамар. Употребявате ли алкохол? Питате ме дали пия. Водка с кола, джин с тоник, лодки с въстъци, водка с тоник, джин с кола, ликьор с кори, мастика с мента, пина кола с майка ти. После джин с вода, вермутка с масленика, мартин с челешка, да го набия пепеляшка. Ти ще кажеш дали пием, дали според тебе това добре, а? Дай вестник за преглед на печата. Проблем? Жена иска да участва в Формула 1. Къде, ма? Две неща съм научил в този живот. Негър скьор и жена шофьор нема. Сещаш се. Жените правят 10% по-малко ПТП-та от мъжете. Знаеш какви ПТП-та ще ти дам, а? Шутовете, тупарите, пак ПТП-та ще ми паднеш. Там спря, ще дойдем после. Чакайте ме да свърши. Айде. Ботен се, знаеш какво става? Чакай ме малко. Не, значи мисълта ми е следната. Аз на жени давам, а ние бързаме, разбираш ли? Мечо, бе, брато. Мечо, бе, имам проблеми, бе, копа. Бързаме супер много с аудито. Аз си разправям. Не, нищо не съм казал какво искам, аз какво искам. Що ти какво искаш? Къде си, бе? Ти какво искаш? Ти кой си? Сега ще дойдем на Жорката. Сега ще пратим G-класите до пенце. Знаеш какво стана? Ауди 6 бате, дам го на жени да го кара и го върти назадна. И шибна там в това какво ще да го удари. Щица, щица. Викам и слези, ма! Тя не! Не кефи А6. Не те кефи А6? А какво те кефи, бе? Мерцедес. Днес е погребението на Мечо. Като сета какво му се случи миналия път. Ми стана някакво гадно. Приятел ми от дете, разбираш ли? И се отдави. На гълта с вода. После ми издъхна в ръцете. Днес е погребението на Мечо.
Вече.